И здравейте, бактерики! Днес ще снимаме на League of Legends. Както виждате, играем Aram Game. Аз съм Хинзало. Тъй като това е моя първи клип, ще ви разкажа нещо за мен. Моето истинско име е Венелин. Аз съм на 11 години и съм от град Червен бряг, област Плевен, който вас сигурно не ви интересува. Така да кажа нещо за героя с този чемпион, направих първата си пента. Ето, гледайте го, гледайте каква женска грива има. Гледайте, пети ранг. В принцип аз съм бронз 5. Стигал съм най-много до бронз 4. Не, даже не мисля, че съм го стигал. Но иначе играя много по-добре от дивизията, с която съм. О, какво направихме тук? Алистара не трябваше да я бута, защото стана голям опит за First Blood, но... What the fuck? О, Волибеар я обутна. Ще да кажа, че това е жена. Кой е кила? Ката. What the fuck, толкова прави? Дайте го хилнем, защото е нещастник. Гледайте. Просто арам. О, първия кил за тима. От Мула. В 1-3. Ама няма да бъде много велика рамка. What? Fuck you. Заедно. Също ви казвам, на Run Game според мен е най-лесно ще направя пента, тъй като с герой, който съм играл само на Рам Сивир и то 2 пъти. И тия 2 пъти е имал 2 пенти. Си представете колко е лесно. В принцип моят профил е доста развит. Има около 60 чемпиона. Ако се не лъжа 50, 60 или 50. Което е нормално за един профил. Манка му. Какво правя, бе? Това е първата игра с деня и просто малко съм така, знаете. Първа игра, първи клип. Да, всъщност забравяйте ви спомена, това е моя първи клип. Никога преди не съм имал някакви опити с YouTube като други канали и тем подобни. И затова сигурно в някой изобщо гледа този клип отдолу в коментарите. Ще има слабак, не мога да играеш този Easy Champion. Директно тук нищо не направиха. What the fuck, не трябваше да правя. Моята ме чувате по-тихо, защото не съм свикнал да говоря на големи децибели. Говоря по-тихо. Вижте го, колко е готи. Дай да наръгаме ето. Така, Оп, Иване! Просто когато сте ретард на лига хора. Ма сте лъки! Коста, тия се крият тука. Охрастите, да ги не фанат. Просто докато дойде. Държиме се реген. Коста с резултатите 2-1, 2-2. Ей, супер, демека ли стара ни е 2-0-4, what the fuck. 1-4. What the fuck here. Really? То защо е 2-0, защото скача буквално много безсмислено. Нинджа. О, виждате как се нафърлиха върху мен. И виждате как най-готино Алистара взима този кил. Като първия неандерталец. Айде с ултимейта, Иване. Чайте тази откачената да не пусне нейния, че с мастера мога да умрем много жестоко. В този профил имам доста мейнове. Както виждате, Хинзало е бил един от тях. Имам Ясулото на 7 ниво. Су на 7 левел, Хинзало на 5, Лисин на 6, Ренгар на 6, Зет на 5, Вейн на 5 и така нататък. Сега сигурно някой от вас ще си кажат Бустер, някакви такива глупости. Единственият път, в който съм правил нещо с пари в лига е да си вкарам ръпа, за да си взема. То не скин, а герой. Вейн. Защото просто не ми събираха никак пари.
се за нещо ги облагах тия пари, които ми трябваха. И директно взе така един ден попитах и то взето се случи. И така. Малко пуснем звука на лигата. Това не е малко. Така. Ще имам много силни слушалки. Какво прави тоя, бе? What the fuck, сето ми мисна ултимейта. Аре, имам 5 асиста. Взимам Тринити. О, талон даже може и да ги не уби. What the fuck. То пръсна ли се с пасива? Какво казах? Аре, Али. Ей. Q, Али. Q. И W. Ели е това, W ли? Дедата знам и аз. Отивам да ги атакна без полко. О, не. Няма го правя. Не е за предпочитане. Между другото, ще се пробвам всеки ден да качвам клипове, което може да стане малко по-трудно в четвъртъците, защото съм на уроци по-английски от 4 часа, прибирам се в 1:30, от училище трябва да пише домашни и някога баща ми използва компютъра за лаптопа, да аз съм на лаптоп, за да върши там работа, защото му трябва и така, но това няма вече. Опа! Сори. Взех плюса на пълна кръв. Това няма да става след силно един месец, защото баща ми ще има роден ден, ще купува. Майка ми му е избрала нов компютър хубав за работа, лаптоп. Ние нашето семейство повече да използваме. Даже само лаптоп използваме. Айде, махайте се от моя мастер, бе. Какво се врати като пръдла, бе. Бати барелина. Барелината. Не мога го кажам. Не ме винете. Аз съм безсрамник. Оха. Откъде бият тия критика ли на миньоните? Аре, бягай, бе, листа. То явно или му лаги, или рейдж квитна жестоко. Но той е 5-3, няма за какво да рейджва. Аз трябва да рейджвам, защото спорта има повече. Чемпион, който е съпорт, има повече килове от Кинзал. Айде, сега нема пиша сори, защото бях на малко. Оп. Ще взема аз да рейдж квитна след малко. Реко нека. Така, събрахме, взехме си Trinity Force. Само време за... Какво ще вземем? Ще вземем Мум. Godblade. Така. Хора, избрах днес да играя Аран, защото днес е четвъртък и съм на уроци от 4, а това е 3 и... Чайте погледна. 3:30 и Арама всеки знае, че се играе много кратко, ама така като гледам явно това Аран ще бъде дълъг. Защото в 9-та минута няма свалена кулица, ама няма нищо. Имаме 20 минути да ги бием. What the fuck, защо W на една миньона? Пореден път го бъркам. Нема за гепите плюсовете. Нашия Али е на малко, ама той само тъпана ще скочи с тия плюсове. Аре, ма, пръдло. Та. Айде му открученото. Бегайте. Да, хора, аз съм ретард с Кинзал, не съм играл този герой от силно една година. Просто what the fuck. Поне купих ли. Да. Още едно мога трябва да взема и... Аз не трябваше първо ми се падна попито. Дадох го заровете. Падна ми се хина. Предложих с попи да се разменим с Когмала, защото от
при чемпионите в офертата. Предложих и на Мастер, който също така е 5 ниво имам скин. Благодарение на Riot Games. Защото тия хектеч честове направо го измислиха супер. What the fuck? Бягай, Вачо. Добарам ли кулата и съм сам. What the fuck? Are you serious? Ей, да стане и то. 20 фарм. Аре, Когмале, пускай плюестото. Това да е плюш бързо. Ние щяхме да скочим сето. И какво ще ви кажа за мен? Аз обожавам спорта, особено футбола. С баща ми сме много големи фенове. В този канал ще снимам най-често на лига. И ще приемам в коментарите критики по билда. Такива неща свързани за играта, където не ги правя добре, например на един му се купува първо. О, хора, виждате какво става тук, меле, пръдлата лутва. Аз фащам дабъл кил и аз умирам. Защото съм про. Трипъл кил. Дали тук ще има Джакс квадра? Ладен Джакс дали ще направи квадра? Не, няма. Той ще си направи атаките на миньоните. О, какво става? Алистарчето ще девка. Той е опасен наш. Ей, 6-5-8, горе-долу си оправих резултат. Ако се чуете за какво казвам резултат, защото има думи, които тук в Червен бряг ние така говорим за лига, но не съм убеден, че ще справим и някой шника в чатовете, в коментарите. О, гледай, то не знае какво значи това, не знае какво значи това. В принцип, не знам дали е така, но при нас тук на резултата стакаваме статс. What the fuck, шибаната мишка ми бъгна, можех пента. Арио си. Реали, брат. И той ги взе и то. Откачения. Гледай го и то. Бе. Найс, Али, найс. Какво да имаш танк? Танки! Не сме много бързи. Това свърши и сега с 40 секунди там. Майче си можех пента, хора. Можех пента кил. Но аз не направих пента кил. Защото съм слаб. Вичкитка. Когато се садне тава, нали. Ние го хелно човека, му се извинам. Нема смисъл. Аре бе, Алистаре. What the fuck? Катарина ме обърна! Ката ме обърна! Как дяволите станат? Айде, утва и още плюй. Браво. Нищо не направи. Свалиха ни кулата. Нещастник. Можех пента, хора. В момента се изяждам. Отвътре направо. Сами видяхте Джакс на колко беше и директно го убивах и там взимах някакви 200 кръв и пента. Казах ви, тук елементарно се направи пента. Стига да сте добър с героя, който ви се пада. Ето бе, какво става бе, то само ме обръща бе. Какво съм му направил на човека? Гледа, та се врати буквално като пръдо. Летяща пръдо. Айде, ултимейт 5 секунди. 3. What the fuck? What the fuck? Ката ша танква Джаксона.
Един удар! Трипълката на мастероид. Ето е афка човек. Майче. Така. Не знам дали го билвам. Как трябва. Как му е реда. О, 3 деветки. Давай, плющия. Аре, можеш с улта Моргана. С ултиматето. 30 на 39. 10, 4, 6, 5, 5, 6. Вау. Трябва да му помогна, нали? Бегай, Анито, да не ти фърли стъна. Дабъл кил. Трипъл кил. Аре бе. Отбор. Аре бе, какво правиш бе? What the fuck, талон. Какво прави? Гледай го. Така. Би маньонки. Миньон ма блъсна трактора ма сгази. Нямам ултимейт. Нямам ли пари за Buttercut? Нямам. I'm lucky. Давай, бегай. I'm the Joker. Не можахме да джукнем. Тук. Алистара доста помага, като ги бута от Волибер и от Джакс, също така от Тани, защото те буквално стъмват 1, 2, 3, 4 мания стъмват на един и ако моето кил там са брои за стън, значи 2. Аре 6 секунди. Вачо, имаме ли 900? Нямаме 900. Трябват им ботки. Просто трябват им ботушки. И той изкача. И той е машина. Хора, той ги маже, ма никой му не помага, защото отбора му са пълни ботки и ретарди. Гледай как ще паднем сега. Колко малко не ни извади просто. Той талан е буквално ретард 2.18. Ей! Моя форджа на трети айтем. Давай, айде, ей! Не можа да го словне. Корени остана до уроците, майчице ми от 14 минути. Трябва да бием хора. Много е важно. В тази игра как ще се развият събитията. Ние можем да паднем, можем и да загубим, но може и пентавени! Какво ще стане? Той пуска W. Машината се развихря, хора.
да се покефим. Сега правят протата. Вие ми стилвахте и аз сега нема как да си го не върна. Седемнайсет, 11 хинзал, дали това ще бъде края на тази дълга игра. 21 минути. Никой не знае. След рекламите по Нова или BTV, което гледате. Почти 18 лева. Майче се тия трябва да ги изкарам над колата просто. То се нафърли с ултимейт, такова мала почне да ги цепи и директно аз с моя комбат, с моето комбат. Да, хора, забравих да ви спомена, че имам PlayStation 4, който имам Mortal Kombat XL. Имам също така FIFA 17 и ще може да качвам на клипове, стига да успея бърже да събера пари за камерата. GG, I play easy. GG. И хора, това беше за днешния клип. Както виждате, ние победихме. Успешна игра.